Спокойно, Мери. И да закъснеем. Знаеш. Закъсняхме и за Левския поел, а то какво стана? Чухме точно на влизане как гръмна стадиона, защото какво? Папи Галчев го изработи. Перфектен за Уелтън. И да закъснееш обаче не е проблем. Гунди ще ти прости, защото ти си истинско говедо. И си там, когато и където трябва да бъдеш. Има до слизкия сигнал 3 минути, след малко влизам. Си вика, че ще блокирам. То, защото ми каза, че съм пасек. Искам да виждам повече говеда обаче. Много повече говеда искам да виждам. Eski!